И здравейте хора, аз съм Вяра Plays Games или накратко VPG, а вие сте в моят YouTube канал и в днешното видео ще играя на Among Us с модове. Мисля, че се получиха доста добри игри. Играх на два мода, кои са те, няма да ви кажа, ами ще разберете във видеото, така че няма да се обяснявам повече, а направо ще ви пожелая приятно гледане. Импостър! Играем с модове на зомбита. Сега, кой ще стане зомби? Ти. Тук ми се стори, че имаше някакъв дет се крие, явно няма. Здравей! Най-бързата игра. Само, че този път не съм импостър и аз мисля да не си правя ключа веднага, защото зомбито може да използва моята стратегия. Аз ще се скрия тук за малко. Бягай, братко мой, бягай. Ох, чакай, че ме стреснаха, всичко ме стряска тук. Той печага се сканира. Сега вече мисля, че мога да отида да си направя ключа. Да. Той импостъра лефна. Така сега ще играем Cops and Robbers и аз съм импостър. Спамва ни в Spaceman. Той отиде на там, нагоре, аз тук надолу към админ и сега нека да ги хванем. Хоп, двама. Прекрасно. Трима. Тук има ли някой, който да си прави таска? Не. Ще видя... Не. Къде ще бягаш ти? В тебе съм. Добре. Добре. Ма кой ви измъкна вас, бе? Това печага се жертва заради... Натиснах. И аз ще видим дали някой се крие в Spaceman или ще прави някакъв таск. Spaceman. Да. Май той дет ми бягаше много. Ще излизам от тук, ако има някой тук в лаборатория. Да го хванем и него. Я да видим тук някой на дропшипа случайно да хитува. Няма никой. Победа. Crewmate.
Така, сега трябва да бягам. Първо ще се скрия малко тук. Ще изчакам. Добре. Не е добре. Кой гледа камери? О, добре, тук и други печаги. Някой май го хванаха на камери. Защото камерите спряха да се гледат. Чакай. Верно, че това имах в Medbay. Тук ми пише Medbay и си чудех какво имам в Medbay. Температурата. Не, само не затваряйте вратите, моля ви. Оф. И той е тъпият аз, който не знам къде ми е. С лабиринта. Мале, не. Чакайте да ги освободят тия пичаги. Айде освободихте. Бягай, пич. Чакайте, тук в ъгълчето ще дойда за да видя. Разбрах къде ме таска. Обаче твърде късно. И това беше видеото за днес, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е било така, дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача нов клип. Също така в описанието ще намерите линк към Discord сервера ми, където можете да влезете, ако искате. И също така, освен линк към Discord сервера ми, в описанието можете да намерите и всичките ми социални мрежи и да ме последвате и там, не само тук в YouTube. И да. Чао!